Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаема госпожо кмет, уважаеми колеги и гости, откривам 37-то заседание на Общински съвет Симеоновград. Всички знаете повода, по който сме се събрали, а именно трагедията, която сполетя общината. Затова, преди да започнем по същество, предлагам съставане на така едно минутно мълчание, ще бъдем. Общинския съвет да изкаже най-искрени и сърдечни съболезнования на близките на загиналите. Второ, обявява Общински съвет Симеоновград, обявява 24, 25, 26 април за дни на траур в община Симеоновград. Помощ размер на по 1000 лева на семейство на пострадалите. Четвърто, поемат се всички извършени разходи по погребенията. Пето, да се направят съответните промени по бюджета на общината, както следва. Свети Николай да бъде услужена панахида във връзка с 40 дни от смъртта на загиналите в инцидента и да се услужи молитва и молебен за здраве за жителите на община Симеоновград. За това каквото в момента правим, това ще е окончателно, господин Димов. На другите две деца, които са пострадали от инцидента, няма ли да бъдат някаква помощ да има? Знаем, че едното момиченце е много тежко състояние. Другото момиченце, което е не ли от тази Така, вашето процедурно предложение, господин Димов. Аз предлагам поне по 500 лева. Записвам го, ще го подложим на гласуване. За, приема се с предложението на госпожата и на господин Димов. Моля да гласува. 17. Приема се. Сега извън заседанието, тъй като не е дадена думата на общинска съветница в точка питания, против казването на закона, искам да кажа само няколко думи. Въпроса за третокласният път, който минава през града, последните 20 години нищо не е направено. Ако желаят общинските съветници, нека да ми слушат, ако не медиите, ако желаят, нека да ми слушат, но аз искам да кажа само с няколко думи, няколко документа, че по този въпрос е работено много години подред. Има готов идеен проект за околовръстен или обходен път на Симеоновград, който е ето тук пред медиите, можете да го видите. Разработен е в три варианта, още през миналия мандат. Общината е похарчила 15 000 лева за идеен проект по капиталовите си разходи за 2006 година. 2007 година прекъсва мандата. Чухте много приказки тези дни за това, че всяка година общината харчи многократно повече средства за изкърпване на дупките по този път в сравнение с средствата, които по споразумителен протокол от Националната агенция Пътища сключва всяка година кмета на община. Следва Общинския съвет в този мандат да е продължил да мисли по въпроса дали да върви на път през града или да продължи идеята на бившият Общински съвет да развиваме
и търсим финансиране за обходен път. Това нещо, този мандат, този общински съвет трябва да отговори пред обществеността и медията какво е свършено. Аз ще ви кажа, че като бивш кмет нещата са спряли до там. Идейният проект е внесен в републиканска пътна инфраструктура, лично от мен занесен, лично на бившият изпълнителен директор, беше той тогава заместваше изпълнителни директор Подсков. Така и отговорностите от там насетне са заедно и на община, и на държава. Отделно от това, областният управител на област Хасково, миналия мандат, госпожа Райна Йовчева, в едно събиране на кметовете на ниво областно-регионално развитие, постави този проект за обходен път на община Симеоновград на четвърто място по значение за финансиране. Върнете към областния управител да попитате как се развива областното регионално развитие в област пътища и пътна инфраструктура. Така че общината е работила по този проблем, но се изисква съдействие от държавните институции. И в този мандат, и предишен, и по-предишен, за който този път да не е болно място. От май месец 2008 година сме сигнализирали Министерство на регионалното развитие и благоустройство, областен управител Хасково, постоянна комисия по бедствия и аварии, Министерство на транспорта, като сме приложили подписка на хората, заедно с снимков материал за реалното състояние на тогава на пътя. Добре, че работим проект и съответно да реализира този проект. Затова сме кандидатствали пред фонд Републиканска пътна инфраструктура към Министерство на финансите за отпущане на средства за работен проект. През целият този мандат се е водила преписка до всички инстанции. Последните е от 20 април. Мото уведомяваме, уважаеми господа, че се отзовахме на любезната ви покана за месечната среща на лот 3. За съжаление, поречения част, освен представителя на община Симеоновград, в офиса на пътни строежи АД в Любимец, не присъстваше друг от поканените организаторите. Настояваме за писмен отговор на въпроси, които вълнуват нашата община и които нямахме възможност да зададем днес. Първо, ще продължи ли с рехабилитацията на улица Съединение и улица Роза в града? Второ, предвиди темповете на строителство на стоманобетонния мост, кога се очаква завършването му. И трето, кога ще започне рехабилитацията на пътя Симеоновград – Гълъбово. На 20 април сме получили сега отговора. Уважаема госпожо кмет, да, рехабилитацията на улица Съединение и Роза във вашия град продължава до окончателното им завършване. Съгласно представения актуализиран работен график на строителя, до 30 юни следва да се приключи ремонта на моста над река Марица. До настоящия момент от МРРБ не сме получили разрешение за строеж за подучастъка от Гълъбово до Симеоновград и поради тази причина все още, за съжаление, не може да се започнат активни строително-монтажни работи. Мога да ви уверя наистина, че няма кмет, който и да е бил, с който и години да е, в един или друг момент да не е сигнализирал според възможностите на тогава действащото законодателство и да е сезирал различни институции. Наистина, този път е от огромно значение за жителите на Симеоновград. И тук е пресата и тя пълни и отразява събитие. Някой го търси изява и може да се намери. Поиска, може да извади от своите архиви моменти, в които не се е работило вчера, в този мандат и от миналия, който е друг мандат. А непрекъснато се е работило с интерес за града. Няма да ви връщам в 1995 година, кой министър е бил тук, къде е обнародване на идейния проект за околовръстния път в Злати дол, точно до ЖП гарата, даже до това логното място. Има хора, очевидци, които са присъствали на обнародването. Беше обнародван идейния проект от един зам министър. Говоря 1995 година. 2008 година, тук от вас виждам журналисти, които присъстваха в читалището, когато в обществеността на града бяхме поканени зам. Министър Димчо Михалевски, който
пое ангажимента и каза на пред всички, че до една година този път, който идва от Кармали и ще свържи този мост до Корне, ще бъде завършен. Тогава хора от Златидол, от квартала, където стана трагедията, му казаха, бе, лада, виж за какво става въпрос този път, че тогава кажа, дали ще го свършиш. Тя, че работи се по този въпрос, но виждам, че средствата ги няма. И няма приемственост. Има решение, има всичко, обаче няма разрешително. А защо му се дава, когато се осигурят средства? И затова питаме правителството, къде са средствата за този път, който са били проблеми. Колко проекти имаше? И аз ти казвам, че и аз ти казвам, кой ще бъде следващия кмет. Ние го казваме следващия кмет, кой ще кандидатства. Няма да каже. А че каже кой? За такова време ви се научи следващия кмет, но сега сме обрат кое. 4 години тази община съм влизал. 4 години тази община съм влизал. Кажи, 4 години тази община съм влизал и вече не ми издържат нервите, когато виждам, че децата на България загиват по пътищата и никой не обръща внимание. Господине, тази община е в траура, когато има траур, не е. Аз не мога да разбирам. Слушай, има хора, ако не бяха хората, тук ще я ти кажа и други неща, които много добре ги знаеш. Не, жената е голяма... Но мръзна ми, съгласен съм, да нося негативите на правителство, на бившите правителство. Ти си шеф на бюджетна комисия. Къде е другия шеф на териториалното развитие? Той да седне да каже, шеф на комисията, като си ли? На териториално селищно устройство. На бюджетната комисия съм. Да, вие занимавали ли се с този проблем? Съгласни ли сте вие хиляди левове, милиони да се хвърлят за асфалт на Стамбулиски и мълчиме и казваме окей, когато ние за същите тези пари щяхме се направим обвързни пътки. Нямаше да има нужда някой да ни финансира вътре пътя, ние щяхме си ги запълним. Няма ли ги тирове, да няма да имаме този проблем? Виж за какви пари става въпрос, виж кой ги дава и това ще го дава. Ами е, човек, ако ви извинявате, Това никога не се прави. Ама никога. Ти ми издържало е. А ти сега не е издържало. То точно той прави бил. Нищо да. Да, точно то. Покажи ми моите... Ще ги покажа и сега да ги видиш къде. Точно там. Точно там. Асфалта се е разпирана, който съм издържал. Тази община няма да върви до момента, докато... Ще няма да върви такива обаяна, че не ми се сеща. Тази община няма да върви, докато там е кмет. Аз тази вземеше кмет, кой ще бъде надалше? Ние, ние ще да се обаждам, да знае какво иска толкова. Да знае какво иска.